Назаре, отпускайся. Какво пееш? Давай. Назаре! Давай, тук, доди Назаре. Тук. Стои. Там, чакай, сега геч Валери. Сега ще стане. Бързо. Тук като идвате там, отпускай. Лека по лека. Лека по лека. Ето, ама ти трябва да се отпускаш, аз трябва. Там да дори, там. Аз ти ще се вижда. Валери? Чакай, 4 да са. 4. Дай да пускам. Муйом. Папата е, лего е. Чакай, аз ще се отпускам, айде. Давай, там като отидете, там се отпускай. Там да си смъл. Той мер там като отидете се отпускай назад. Ето е. Дай. Ти не искам да се завиш, обръти. Дай! Няма да запрекни. Сега че да си. Давай, 5000. Уау! Бам! Тя да пръкна. Сяд ми се за... Останете ме, не? Мами, ачуе. Сало ли? Тук сало, кажи ми. Чакай, Васъл! Валерия, лапка! Намерих GFM. Чакай! Аре, моите се. Да? Аре, бе! Юре, то ще първо малко, бе! Чакай, шасти, като козунаци. Моите си като мехици. Аре, твоята футка, мечева дука. Твоя задни, цял багажник. Кожи ще. Трудно, tako že se ne bo. Абе, урбе си. Малко е друго. Не. По-назад седни, бе. Бе. Там повече и те се спад. Боли. Само ли си, бе? Япа! Парзалка, Люка. Топа? Това е супер. Детето на Тарзан. Какво правиш там горе? Какво да направя? Къде си берем тук? То да има работа, няма да вършим тези работи. Аз явно. Виж, питаш.
Правя с нощи салам, я бе. Ето го и младши Тарзан идва. То младшият Тарзан много бъргъл. Е така. От кръка ми се хвана. От кръка ми се хвана. Чакай ти. Горе на нашите да се сложи. Кат маймуна. Портфелче. Юра, я ти направя. Валери, я ти. Бам-бам. Ай, да вземем за жената си това. Ай, как ще вземеш пек? Вземам лоб, колко Е, си Тарзан, виж виж къде. снимай колко. Папа, виж Тарзан. Ама! Виж го, бе. Аз слезем, как слезеш? Ама, как се качва? Абе, я ще се кача там, слезме. Баси маймуната. Грължак да ауш, не. Мога. Грължак ауш. Да. Изкочи ли, бе? Няма можеш, бе. Тива. Ама хай! Ама, хареси. На малката, де. Аз съм начал, бе, бе. Думам, чички е, ча. Чакай да го документираме. Лапто гледай, хвърчи. Къде са удари, къде? Е, там, аз видях, че се удари. Ай, си да. Те ще тръгва малко назад. Да, добре, обърни назад. Лапто не е на Тарзан. Стесо там. Ама! Стесо там, бе. Ама това удари. Скачай се. Да скочиш. Топки няма да има. Окей. Бебета няма да правиш. Виж го, как се кача? О, гърба му, гърба. Виж, долу, до колана. Я аз снимаше. Документален филм. Как долу? Документален. Чакай. Не да снимаш. Ама ме притеснява ти. Я снимам. чакай, бе, циците се закрий, бе. Долу, други са долу. Тук, значи. Да, ето направо целият кръв. Тук така. Голямо ли сега, чакай, гърбът им. Яко. Толкова стига. Абе, ти още сам ли си? Лапто гледай. Не си Ма. кашта ба на булшахта, не ти. Вижда тебе, какво стана? Ти се е долу. Абе, не дай го дарпа. Баси. Юра, видя ли? Видя ли лапто как падна? Аз го хвана за ръка. Пушим белек калди. Юра. Не, бе. Кажа Рамбо. Баси лапто как падна. Спомен.
Bot ne? Bot А, ти кола правиш? Чакаш се спи. Аз ако се биех, ще да имам такива неща. Не мога да си го изкараш се. Да, кафа. Бам, кафа и да яра. Айде, ще, филма свърши. Нали? Чай с Юрай да свърши филма. Отивам вкъщи да му пречистят. Отивам вкъщи да му раните. Раните. Сега спомнах. Сега баба виж. Няма да стана. Кой вика? Полицията ще да има. А, за ко? Дед падна от дървото. Кожолона, чико падаше. Ама, а само долу го дърпа за крака и они са пак то бургере. Останете ли олдем си? Oldum sana görgü burada. Gülme ama. Bolay sen de düşün. Хайде, довиждане. Болай, това филма.